Тази жена се възстановява в болницата след инсулт и докато тя си лежи, лекарите в реално време онлайн постоянно следят състоянието й, без дори да се налага да са в стаята й. Той, да речем, в случая нали си почива и нали, неговите кардиограми, какъв му е пулса, каква е респираторната дейност на белия дроб. Така лекарите често виждат показатели, които често се изпускат при обикновена кардиограма. Симеон също е сред пациентите, които се учат да ходят след инсулт. Посредством ново поколение съвременен холтер, лекарите следят и неговото състояние постоянно в реално време. Ако не беше тази болница, нямаше да тръгна. Първият месец още съм тръгнал. Всичко тук направиха процедурите. Парализиран, дясната страна цялата. Крак и ръка. С два курса тук. Реабилитацията. Вече ме виждате какво състояние съм. Ходите? Хода, обличам се самичък, процедури, всичко самичък. Благодарение на модерната апаратура, въпреки че е болница за рехабилитация, не са редки случаите, когато лекарите тук успяват да диагностицират тежки и трудно откриваеми заболявания. Хората са много болни, но просто не са научени да търсят на време медицинска помощ. И това води до задълбочаване съответно на проблема. И на един късен етап се открива самото заболяване, когато вече е стигнал, да речем, нали говоря точно за, да речем, проблем с ставите, когато е стигнал до смяна на стави. А това може да се избегне, когато се почне на предварителна физиотерапия, рехабилитация, нали, на време. В болницата се лекуват пациенти по клинични пътеки. Медиците обаче забелязали, че голяма част от региона хората заради неплатени здравни осигуровки търпели болките си и не търсили помощ. Затова решили да започнат да ги приемат и лекуват. Нямат близки, които имат сериозна нужда от рехабилитация. Те могат да постъпят сега, нали, при нас. Тези, които са с инсулти, нали, те с привисто, с детска церебрална паралица, защото има и такива, които не знаят за нас. Трябва да си носят каквито имат медицински документи. Мисля, че е много добре за хората, защото не всички хора имат възможност да си платят. Дори здравните. Да, много добре е това, щом болниците го поемат това нещо, нещо уникално е. Кампанията за прием на неосигурени пациенти важи само за болни от Смолянска област след предварително записване.